Предаването съдържа продуктово позициониране. Здравейте, аз съм Славчо Тошев, а вие отново сте с предаването Интересно. В този брой ни гостува новата Мис България. Ще видите освен това и интересни кадри от конкурса, който се проведе в известен столичен хотел. Така че останете с предаването Интересно, което започва точно сега. На бляскава церемония в известен столичен хотел на голяма сцена се проведе поредният конкурс Мис България. Момичетата, които се бореха за короната на най-красива българка, излезнаха в три кръга с ежедневни облекла. Кръгът по бански костюм, който привлече най-голям интерес от публиката, и последният с красиви вечерни рокли. Всеки от кръговете бе с интересна хореография и момичетата, които се бореха за короната, се представиха чудесно. Но накрая победителката трябваше да е една. И това е Александра Кръстева, която представяше София и е гост в този брой на предаването Интересно. С най-голямо удоволствие казвам здравей на чисто новата Мис България и добре дошла в предаването Интересно. Здравей! Да те почна от самото начало. Какво е чувството да си новата Мис България? Чувството е неописуемо. Много съм щастлива. Право, даже корема ми се свива от притеснение. Винаги ли си била толкова притеснителна, защото човек, когато постигне и стъпи на този висок връх, почва да става по-самоуверен, да има повече самочувствие, а ти пък все още виждам притеснение в тебе? Ами аз съм точно обратната, винаги съм била много притеснителна, много срамежлива и това като цяло, всичките тези интервюта, като цяло да съм в погледите на всички, много за мен. Малко притеснително. Притесняваш ли сега пред камерата на Интересно и до теб да стои водещия Славчо Тошев? Тормози ли те? Не. Всичко е наред, вече да. Започваме да влизаме в ритъм. Сега като излезнеш някъде и като си разпознаваема, както каза ти с този срам, притесняваш ли се да кажат, ей, това е новата Мис България, и хората, като идват да те поздравят или да искат да си направят селфи с тебе, как приемаш всичко това? Ами да, притеснявам се. В ония ден бях на дискотека и имаше много поздрави. И там мои приятелки ми тигаха ръката, като казват Мис България, и аз вече потъвам земята от срам. Не смееш да се покажеш, вместо да се напъчиш, да кажеш, аз съм ето. Платете ми сметката, джентълмени и така нататък. Не, е абсурд. Като каза на дискотека, на какви заведения посещаваш, че ми стана интересно сега. Мис България, на какво място може да я видим? Ами, най-често по кафета, по ресторанти, дискотеки. Като едно младо и нормално момиче, ти обичаш да излизаш, да се забавляваш и да се срещаш с хора. А очакваш ли и предчувстваш ли титлата? Със сигурност не съм очаквала. Това беше за мен пълна изненада. Имаше толкова прекрасни момичета с страхотно сценично поведение, което аз го нямам. И... Но ти ги удари с други качества в земята. Все пак, нали, Мис България, конкурс за красота, а пък ти си била най-красива от тях. Не мога да кажа, че съм била най-красива. Скромността в новото. Казвам, че имаше много прекрасни момичета и всяка една от нас заслужаваше да носи тази корона. Но... това просто е мнение на журито и съм горда с това. И... Да, горда си с това, което си постигнала, защото наистина това не е малко. Това е най-престижният конкурс за красота в България и когато спечелиш него, наистина можеш да се гордее с постижението, защото последно време се появиха хиляди конкурси, но те нямат стойност. Мис България ще остане Мис България за напред. Така е, да. Както каза Сара Младенова, Мис България веднъж, Мис България завинаги. Абсолютно. Няма бивша Мис България, така ли? Точно така. Какво за теб е титлата? Сбъдната мечта или отговорност?
Тъжата за мен е сбъдната мечта, но и след това има голяма отговорност да съм една достойна мис България. Много хора не мислят, че аз го заслужавам, но аз ще снося короната с високо дигната глава. Но и тук е момента да те питам, ти готова ли си за критиката, която след всеки конкурс мис България понася избранничката? Аз изобщо преди това не се бях замислила за всичкия този хейт, който ще получа. Изобщо не бях подготвена. В началото ми беше тежко, няма да лъжа. Но разбрах, че такива хора нямат място в моя живот, нямат място в това, че на мен да ми пука за тях. Те са едни хейтери, които целият ден са пред монитора и нищо друго не правят, нямат никаква ценност, никакъв морал. И не знаят на мен какво ми е било, че да стигна до тук. Да, и все пак ти си избрана от достатъчно голямо жури, което наистина разбира и има някакви критерии. Да, а не от хора, така, които се крият зад клавиатурата и могат само да бълват най-грозните думи. Да. Абсолютно. Кажи ми, според те, всички тези хора, за които говорим, щом не те харесват, нямат вкус ли? Точно така. В рамките на шегата. Как започна всичко за теб? Кой ти каза за конкурса? През какво мина, за да стигнеш до сцената и най-накрая на короната? Разкажи ми пътя. Като цяло всичко това започва още миналата година. В град Шумен ще да има мис Шумен. И тогава се записах, но конкурса не се проведе заради пандемията. И след това имаше едно дефиле на една много известна, не толкова известна, но много добра дизайнерка в Шумен. И ме извикаха. И аз тогава на сцената щях да припадна направо от притеснение, цялата треперих. И си казах, повече по такива места няма да ходя. Това е познатото притеснение, да, от твоя страна. Да. Първият път, когато се видяхме в бекстейджа, след първия въпрос, тръгна, спря и влезна в гардероба и се скри. Да. И какво да се прави? И тази година ми писаха да участвам в мис Шумен. От началото не се съгласих. Даже си бях още тук в София. И тогава една фотографка, Надя Канева от Шумен, ми писа: записах те, прибирай се веднага за снимки. И съответно нямаш как да не се прибера. Започна подготовката за мис Шумен. Това е, минавате на дадено място, където да направите фотосесия и по, да, този начин започва всичко. Да, да. Започна подготовка, тогава бях, нали, притеснително неуверена, но да, с течение на това, което се случваше, започна да добиеш увереност и да си на мястото, което трябва. Не, тогава бях по-спокойна на репетиции, но изведнъж като дойде деня, вече още в началото на деня, ние още имахме репетиции сутринта, вече почвам да треперя, ръцете ми са ледени, нищо не бях яла. И съответно на сцената цялата треперих, не можех да се усмихна от притеснение, гледах в земята и съответно станах първа подгласичка. Това е на мис Шумен. На мис Шумен, да, който се проведе в Шумен. Шумен, да. Вече след като е приключила, да, пандемията миналата година и стана първа подгласничка. Да. И тогава Ирина Попазова ми даде нейната лента. И още на сцената ми каза, нали, че второ момиче ще ходи, че аз ще ходя на мис България, но аз тогава от самия шок изобщо нищо не бях чула. И вече след самите награждавания тогава казаха, нали, две момичета ще представят Шумен. Тогава вече, нали, разбрах и бях шокирана, супер изненадана, не мога да. След всички тези притеснения, които понесе за мис Шумен, сега си казваш, леле, отивам на мис България, да, почва се всичко наново, ледените ръце, да, гледането в земята и... А кой стана мис Шумен? Кое беше другото момиче? Мис Шумен е Никол Иванова от град Шумен.
приятелки ли сте с нея и по какъв начин са ви отношенията? Ами с нея бяха нормални отношения, нямаше никаква злоба поне от моя страна. И тогава беше всичко наред, но сега след мис България прекалено много се доверявам на хората и после се патя. Значи поразвалихте малко отношенията, да. Защото тя, когато спечели мис Шумен и беше на първо място, имахте добри отношения, обаче когато застана зад теб на мис България, вече нещата станаха много интересно между другото. Аз помислих, че сте се сбили за някой много красив мъж, както се случва в последно време. За мъж няма да се бия никога. То при това изобилие, заслужава ли си да се биеш за един, нали? Ако не, той ще са останалите 100, където чакат. Сега има ли много голям интерес от мъжкото съсловие след короната? Ами, не съм усетила нещо такова. Все още няма нищо. Да, значи все още си достатъчно свободна, като събера смелост и ми затоплят ръцете до година-две, ще поканя на среща тогава да излезем, да се поразходим, да си кажем някакви такива по-различни неща, не служебни тук с камерата да светнат срещу нас прожекторите, че и аз съм притеснителен. Кажи си ми сега, на кой първо се похвали след като получи титлата, сложи короната, на кой се обади и каза, аз съм мис България? Като цяло вече всички знаеха и нямаше нужда да се обажда на никой, всички ми бяха честители, Инстаграма ми беше гръмнал и Фейсбук и той също. Те се гледали и слушали се наживо? Да, точно така, да. А къде се гледали повечето ти приятели? Ами повечето гледаха във Фейсбук, имаше лайв мисля, че. Ясно. Какво каза семейството ти, най-вече баба ти, защото те са най-истинските, те чакат с нетърпение какво ще се случи. Моята баба лично е изгледала всичките ми предавания. Нито един друг човек не е гледал толкова предавания, дори и аз моите не съм си гледал, колкото баба ми. Твоята баба какво каже за титул? Ами моята баба нямаше Фейсбук и съответно не можеш да го гледа тогава, но след това като разбрам извън, плачеше от радост. И ми стана толкова мило. Много мили и истински неща да. Са това, защото голяма част от хората, които ти казват поздравявам те, те не го мислят на 100%, докато семейството ти се радва истински с теб и с успехите ти. За първи път ли участваш на конкурс за красота? Да, за първи път ми е всичко това. Все още съм много нова и ми е трудно. Значи от едно-едно за първи път участваш и се ухичи с най-престижната корона в цяла България. Точно така. Тази титла ще промени ли живота ти и ако да, по какъв начин? Тази титла за мен е една отговорност, един урок, който аз трябва да науча. Да съм по-смела, да вярвам повече в себе си, да съм по-отговорна. Знаеш ли какво те очаква сега, като си мис България, идната година? Какви места трябва да посетиш? Какво имаш като мисия? Ами, другата година трябва да участвам в Miss Planet, който ще се провежда в Грузия. Да, това ще бъде международния конкурс. Да. Няма да е Miss Свят, а ще бъде Miss Planet. Miss Planet ти да. Ще участваш на него. Mm-hmm. Освен това, сега имаш ли определени ангажименти след тази титла, канат ли те на различни неща, партита и малко по-различна среда да обитаваш? Ами в момента повече ме канят по интервюта. Бяха ме поканили на Златната игла, само че аз не бях в София и нямаш как да отида, за което много съжалявам, но просто нямаш как да се случи. Като гости ли искаха да участваш и да дефилираш, защото имаш всички нужни данни да си дори модел? Ами, доколкото разбрах, мисля, че трябваше да дефилирам. Много интересно. До този момент излизала ли си на ревюта, правила ли си снимки за някой голям бранд и подобни неща? До сега не съм излизала на никакви ревюта. Не, излязах на ревю в Шумен. Но то не беше, нали, нещо, кой знае какво смисъл. Наистина дизайнерката има страхотни рокли, но не като тук. И аз даже имах отвратителна походка, даже още преди ми Шумен седя вкъщи, поставила съм с камерата на телефона и вече вървя като патка.
подобри ли походката или все още, когато не си на сцената и не влеснат прожекторите, ти си ходиш по същия начин, защото надявам не се стараш. Малко или много е по-добре от преди. Каква е точно походката? С гънато коляно, не го изправяш до край или просто седиш по-разкрачена? Ами аз, нали, имам дълги крака, но съответно правя много малки крачки и не изглежда добре. Не знам, не се получава. Сякаш куцаш нещо да. Подобно. Кажи сега, за да стигнеш до короната, минали през някаква подготовка, като тренировки, като разкъсителни процедури, като диети и подобни неща? О, диети аз никога не съм изпробвала, както да го кажа. Не се ограничавам от нищо. Имам каквото ми падне, каквото ми се доеди. Защото все още си млада и метаболизма е достатъчно бърз и да. Няма никакви проблеми. Или защото правиш достатъчно секс и разходваш калориите. Подготовка за Мис България почна в Банско. Там от сутрин до вечер имахме подготовка с другите момичета, да. Екип, който реализира самото събитие. Да. И беше супер изморително всичко това. Имахме и да правим реклами на различни хранителни добавки за коса и ногти. Ну а така, платиха ли ви за тях или просто ви използваха без хонора? Не, не платиха, разбира се. След това отидохме в Велинград, там имахме пак реклама. След това тръгнахме за Пловдив и там, нали, рекламирахме. А за какво е клиниката? Дентална клиника. Да, погледнаха да. Зъбите ви да. И направиха ви нужните да, полировки. Да, някои момичета, да, им избелиха зъбите и такива процедури. На тебе нещо направиха или съвършенството няма, няма смисъл да се... Ами, аз малко закъснях, както винаги. И малко ме дострашава да си направя нещо. Аз съм по принцип такава пъзла. И след Пловдив пристигнахте в София и започнахте да се готвите на сцената, на която се проведем из България, така ли? Точно така. Кажи ми сега, къде си родена и в какво семейство израсна? Родена съм в град Шумен. Живяла съм до сега там. Семейството ми е много добро, много се гордея с тях, много ги обичам. Те ме направиха това, което съм, те ме възпитаха да съм добър човек. С ръка на сърцето мога да кажа, че наистина ме научиха много неща. С какво се занимаваш сега и на този етап от живота? Как ти минава деня? В момента съм студентка. Деня минава в лекции, в упражнения и в момента по интервюта. На вечерта купони, партията и безразборен секс, защото студентския живот поне така беше, като бях аз студент. Да, особено по купоните. Променило ли се нещо или не? Не, нищо не се е променило, съм със същата. Значи да съм спокоен. Да. Кажи ми сега, ако беше анимационна героиня, като коя би се оприличила? Ами, може би като Куклите Братц. Куклите Братц? Да. Това е нещо от... На Барби сериите или нещо ново, което аз не се сещам и не съм виждал? Ами нещо противоположно на Барби. Както на конкурса накрая, като станахме аз и Никол от Шумен, казаха коя е русата или черната. Никол съответно е Барби, аз съм брат. А, ясно. Това е противоположността да. На Барби. Да. Кажи ми сега, каква е душевността на Мис България? Мис България... Едно много свито момиче, винаги готово да помогне на който и да е, особено на приятелите си. Веднага, щом ме извикат, съм там. Добре, сега ако моята кола не запали, ще дойш и да бутнеш и да ми разбира помогнеш се. И например да ми дадеш 5 лева, за да досипа се. Бензин да се прибера. Да. Дами и господа, до мене стои едно истинско добро момиче. В рамките на шегата всичко това, но как си с гаджетата? Има ли нещо сериозно на този етап от живота ти? Няма как да не те попитам. Ами, гаджет нямам. Гледам и не мога да повярвам на очите си. И като
като цяло с гаджетата е малко по-сложно. На този етап в живота ми не мисля да имам. Харесва малко ти се притеснявам да имам. В момента малко е трудно да се довериш на даден човек. Такива времена живеем. А и си пази свободата. Точно така. Сега би я подарила на някой от холивудските актьори или хора, някой които живеят. Нали? Да, точно. Човек е голям, колко са големи мечтите. Да, пак да. Знам, че ти се целиш високо, ето цели веднага от първия път титлата в Мис България. Ако имаш гадже, поне да се гордееш с него, не да го криеш, да няма една снимка в социалните мрежи с него, като повечето колешки. Точно така. Тъй като си младо и красиво момиче, няма как да не те попитам, какъв секс правиш? Ами, не знам, с тези хора, с които ми се е случвало... А то се е случвало на тази млада възраст, значи... Това е добре, да. Продължи сега. Ами, мисля, че щом са били щастливи от това. Но това е само за богоизбрани и няма как да разберат останалите. Точно така, не всеки може да разбере. А в тези моменти ти ли избираш или те теб и ти ги одобряваш? Еми, зависи сега. Смисъл, никога няма да е с първия срещнат. Или който... Има нещо повече към мен, винаги... Минават през сериозно сито, за точно да се така стигне до там. Да. А какъв трябва да бъде? Див, луд или нежен, бавен, чувствен? Трябва да бъде на първо добър човек, да ме разбира, да е до мен, да ми помага... Трябва ли да запали свещите, да те сложи точно, на да леглото, да сложи едно голямо огледало и да наблюдава всичко това, което се извършва? Да е забавен, също така и див, както ти каза. А секс какъв трябва да бъде с него? Див или нежен? По-малко и от двете. Ето, значи не може да е само едното или другото. Точно така. Новата мис България обича всяко едно нещо да присъства. Кажи ми сега, къде и по какъв начин се забавлява, защото наистина вече имаш фенове и трябва да знаят къде могат да видят новата мис България. Като всеки един млад човек, обичам да ходя по дискотеки, по всякакви такива заведения с приятели. Също така обичам да сме си вкъщи, да гледаме някой филм или да отидем на кино. Това е с един мъж, който много харесваш, да си стоите вкъщи, да изгледате филм и между филма, онези неща, където си говорихме, така ли? Не, като цяло и с приятели. А, добре. Пак ще върна на конкурса и ще питам, кой ти беше любимия кръг, в който се чувстваше най-добре? По бански, с рокли, с ежедневни облекла? Тук е малко спорно, понеже първия тур беше най-притеснен, нали, докато се отпусна. Втория тур пък беше по бански и не на всеки, нали, му е удобно да се разхожда гол по сцената и да го гледат. Да, пред поне 200 мъже, да, над 60 години долу, които гледат да видят всичко, да, много. Да, а пък третия тур с тези страхотни рокли, колкото бяха страхотни, толкова беше трудно да се върви с тях по сцената. Особено моята беше огромна, постоянно ми се закачаше токчето, беше се трудно. Ето, красотата изисква жертви. Да, огромна рокля, така, тежко, обаче пък изглежда добре и те докара до короната. Да. От тук нататък какво си поставя за цел и какво искаш да постигнеш в живота? За цел си поставям да... Както знаеш, аз се уча архитектура. Да построиш няколко сгради в Дубай, Катар и Близкия изток, да, където дават милиони. Да, разбира се, някой един и това милиони може да се случи, дано. Но искам, нали, да успея в тази сфера, да се развия, да някой ден да съм добър архитект. Много добре, пожелавам ти го от все сърце и вярвам, че ти си упорито момиче и ще постигнеш и това, което си поставила за цел.
Сега, за да завършим по най-добрия начин интервюто, искам да ми кажеш коя е любимата ти песен, да те поздравим и да приключим. Аз много обичам гръцките песни и Никос Вертис, Телемен... Ох, не мога да го кажа. Телонаменьоси. Телонаменьоси, на ми ме продосиш. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πόσο μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μην με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για μας. Телемаленьосис, това беше всичко от мен, Славчо Тошев и новата Мис България. Довиждане и до нови срещи! Предаването съдържа продуктово позициониране.